Ники Билов, професор Евгений Семков. Господин премьер, драго ми е да те видя как сме заедно тук. Това е доцент Никола Петров, който сме се виждали. Днес откриваме такъв телескоп, който е, може би, най-добрия в цяла Югоизточна Европа. Така че с откриването на този телескоп, нашите учени в България ще участват пълноценно в изследванията на звездите, кометите, астероидите, в които участват и другите учени по света. Съвременен е финансиране от Министерство на образованието и науката, т.е. от българската държава. И освен това е добре да се подчертае, че българската астрономия има много силни традиции. Едни от най-добрите астрономи в света са и българи. Българската школа в астрономията заслужава един такъв инструмент, какъвто виждаме зад нас. Yeah.